И тук имаше едно красиво момиченце Ивонка, то каза, че е от Бобов дол. Така че следващата песен за общинска администрация на община Бобов дол. Радвам се, че имахме възможност да сме заедно. За момиченцето Ивонка, нейното семейство и разбира се всички тук присъстващи. Вярвам, че песента е игрива и на неко ще му дойде от сърце да поигра. Изключително и от колежката, специално да си жив и здрав, Адаш, и ти, своето семейство и всички гости на село Новосиране. На здраве!